не мисля, че ще се завърна в семейния бизнес и че се занимавам с дърво, но с годините то си дойде. Фабриката е разположена в Банско, подножието на Пирин планина. Това играе голяма роля в насоката на дървообработка, понеже сме заобиколени от дървета. Дървото е неизменна част от живота ни. Още от векове назад нашите предци са се занимавали с това. Град, в който са работили много майстори, дърворезбари, дърводелци. Къщите, които все още съществуват повече от 200 години, са уникални. Фабриката е създадена през 1994-1995 година. Много от уменията съм наследил от баща ми, които сега се опитвам да предам и на моя син. И от тогава до сега произвеждаме почти без прекъсване дървени играчки, изнасят се за почти целия свят. Тъй като много хора си мислят, че играчката е просто нещо за изработка, но де-факто тя е една играчка е по-сложна от един мебел. Опитваме се да карваме нови машини, нови технологии, лазерно рязане, цифрови машини, които да подобрят така асортимента на производството и естествено качеството на продукцията. С времето започнахме да търсим нови хоризонти, да приемаме странични поръчки и горе-долу в същия период, преди около 2 години, на хоризонта се появиха пуловиск и започнахме да произвеждаме дървени урни за тях. Според мен тръгна доста успешно. По-специфични неща, които изискват повече внимание към детайла. Поставят доста предизвикателства върху производството и начина по който да се направят така, че да бъдат функционални. Материалите, които използваме, е само висококачествено орехово дърво, като използваме различни комбинации. Самото дърво със своите форми, със своите шарки придава една уникалност на всяко едно изделие. Независимо, че на външен вид, като размерите са почти еднакви, визията на всяко е различна. И всеки човек може да намери в него нещо лично. В времена, в които масовото производство е доминиращо, ние успяваме да запазим едно по-бутиково производство, където можем да отделим повече време на детайлите, да вложим повече ръчен труд. Дори при играчката всеки човек влага част от душата си в изработката на това изделие и това го прави по-уникално, по-различно от масовото производство. Точно за това обичам работата си, понеже дървото ми дава свободата да творя, да създавам нови неща и да приемам нови предизвикателства. Това е много наболял проблем за цялата планета. Използването на ресурсите до край и възобновяването им. Дървото е възобновяем ресурс, слава Богу. Макар че това възобновяване изисква доста време. Ние се опитваме да използваме дървото почти на 100%. Отпадъка, което е от третите лаш, се отива на пелети, така че почти безотпадна технология. Едно от любимите неща ми е да създавам нещо с ръцете си и да го виждам този продукт. Не се възприемам като артист, нали, от някаква голяма величина, но дървото ми дава свобода да творя в, нали, по моя си начин. Приемам го като глина, която, нали, мога да моделирам. Пътят ни е послан от традицията на региона и се радваме, че можем да го продължим и да го оставим и за идните поколения.